Добре дошли в Постъпките на красотата. В днешния епизод ще поговорим за избора на перфектна спа дестинация и какви са ползите за тялото и духа ни от дори само един масаж. Ще си приготвим невероятно вкусни и в същото време здравословни бомбони. Преди това обаче отиваме при един от топ коафьорите на България – Валентин Цветков, който ще ни въведе в актуалните за годината цветове и форми в косите, както и ще ни покаже може ли да се възстанови неправилно третирана коса. Ето ни отново в Постъпките на красотата. Пригответе се, защото влизаме в света на релакса. Ще ви покажем как може да изглежда един перфектен спа ден за активни хора, както и за такива, които търсят пълно отпускане. Думата СПА е акроним и в превод от латински означава здраве от водата. СПА центровете не са просто модерна прищявка. Те идват от древните египетска, романска и гръцка култура и са мястото, на което човек си осигурява така необходимата терапия, почивка и възстановява енергията си. В забързаното ежедневие днес често не ни остава време да се погрижим качествено за духа и тялото си. Затова днес Постъпките на красотата има за задача да ви припомни да натиснете пауза и да си дадете така заслужената и необходима почивка. Най-общо това е място, където човек може да се почувства отпочинал наистина, с освободено съзнание, с релаксирани мускули и тяло, не само съзнание, с подобрен вид, освен това външен вид на кожата, на ногтите, на косата. Място, където може наистина да си почине и да се откъсне от действителността, от напрежението. Търсите ли си причина, за да си осигурите спа ваканция? Може би искате да поставите началото на един по-здравословен начин на живот за себе си, да се свържете отново с любимите си хора, да избягате от всичко или просто да си починете на спокойствие. Днес ще ви дадем някои от най-силните мотиви да отделите време за себе си, както и ще си поговорим за това как да изберем най-добрата спа дестинация за себе си. Дестинация спа означава, че мястото е насочено изцяло към здраве и спорт. Тук ще се потопите в здравословния начин на живот, с подходящи спортни занимания, спа процедури, здравословна храна и лекции, посветени на постигането на вътрешен баланс. Групите причини човек да посети спа център са различни. Може би имате конкретни цели като детоксикация, отслабване или искате да се върнете към спортния си режим. Можете да се насочите към йога седмица, да се научите да медитирате. Други хора търсят място, на което да се освободят от алкохолни, газирани напитки и вредна храна. Повечето центрове в днешно време осигуряват всичко, което човек може да си пожелае, но ако се поразровите, ще откриете и места, в които ще ви лишат от вредните ви навици. Друга група причини се оказват определени заболявания, както и желанието да се ограмотим в определени аспекти. А може би просто искате да се усамотите с любимия човек и да запалите отново искрата. Или пък търсите вдъхновение. Ако все още се колебаете дали заслужавате спа почивка и дали сега е точният момент, учените са ни осигурили доказателства за няколко много важни здравословни ефекта от посещение на спа и по-конкретно какво се случва след само един масаж. Първо, спадат нивата на стресовия хормон кортизол. На второ място се подобрява работата на имунната система. Наблюдава се положителен ефект дори при хора, преминали тежък курс на лечение. Друг резултат от масажа е намаляването на болката. Той е чудесно средство за справяне с болка в мускулите, хронично главоболие или мигрена. Моят любим положителен ефект е подобряването на настроението, защото повишава нивата на хормоните на щастие, допамин и серотонин. А за един по-добър свят препоръчваме масаж на дамите поне веднъж месечно, защото доказано се справя с предменструалните болки. Знам, че вече сте се размечтали, но имаме още за вас. Представете си един идеален ден в спа-центъра. Ако вече посягате към търсачката Google, за да си резервирате почивка, знайте, че има много и различни видове спа. Бюти, хотел, уелнес, фитнес, медицинско спа. Прави се разлика и между спа-център, спа-дестинация и уелнес-дестинация. Всеки център е подготвен за посрещането на различни ваши нужди. Така че, поемете въздух, помислете какво искате да постигнете като краен ефект от своята спа-почивка. Колко време си я представяте да продължи, къде? Има ли хора или ще се изолирате от света? Колко важен е луксът за вас? Какви специалисти търсите? И натиснете сърче, когато сте готови. Ако човек иска да е активен, имаме плувен басейн, имаме фитнес зала, добре оборудвана, така че може да почива активно, да спортува. Ако
предпочита да се отпусне, не е задължително да използва фитнеса и басейна. Имаме термална зона, която включва няколко вида парни бани и сауни, билкова, с соли, имаме страхотно солено езеро, имаме турска баня, в която правим процедури. Така че хубаво е за човек, който иска да се отпусне, да започне там, в термалната зона, където ще се отпуснат и мускулите, и ставите, и кожата ще умекне. И това е най-доброто начало. А оттам нататък продължението би било много хубаво да бъде в турската баня. Турската баня, където имаме също огромен избор от процедури. Те могат да бъдат само почистващи, могат да бъдат релаксиращи, могат да бъдат масажи. Много и най-различни масажи с един, с двама терапевти, с страхотни продукти. След това би могъл да продължи този ден, този спа ден, би могъл да продължи с един масаж, с самостоятелен масажен кабинет. Или ако почиващите са двойка, имаме самостоятелен VIP апартамент, който те ще бъдат изолирани от всякакъв шум, от външни дразнители, ще бъдат само те. VIP апартамент с миниатюрен спа център вътре. Тоест те няма да имат контакт с останалите хора, те ще си бъдат сами и пак ще релаксират. Там могат да си направят и масажи, отпускащи или тонизиращи. След това могат да продължат с процедури за лице или маникюр, педикюр, накрая да завършат с прическа. Тоест това би бил перфектният вариант. Човек да си достави наслада едновременно с това и да изглежда по-красив на края на деня. Това беше всичко от постъпките на красотата за днес. Следете предаването, споделите своите впечатления и коментари на Facebook страницата ни WNS TV.